момента, в който решиш да се откажеш, е точно този момент, в който трябва да продължиш към целта си. Няма начин, няма такъв начин, в който ти да продължиш към пътя към целта си, да продължиш да вървиш към нея и никога да не се откажеш. Ама никога, без значение какви препятствия има, без значение кой какво говори, без значение ума ти какво ти казва и какви мисли изплуват, без абсолютно никакво влияние от никъде, ако продължиш до края и никога не се предадеш, няма как, просто не е възможно, това е физически закон, да не се получат нещата. Просто е невъзможно. Ако има едно единствено нещо, което трябва да имаш като принцип, по който да се водиш, като основен принцип на успеха, според всички книги за философия и според всички книги за успех, единственото нещо, което съм научил като основен принцип на нещата, е никога да не се отказваш. Никога. Няма как да не се получат нещата, ако не спреш да вървиш, защото ще направиш достатъчно много грешки и накрая няма да ти останат грешки повече да правиш. И ще дойде наградата. Просто е абсолютно невъзможно да не успееш. Стига шефа да даде достатъчно време на тебе и на мене да продължиме да вървим към пътя си и към крайната дестинация, която искаме да стигнем. Просто е невъзможно да не успеем, ако не спрем. Единственият човек и единственото нещо, което може да те спре, си ти. И единственото нещо, което може да ме спре мен, съм аз. Е тук, горе. Мислите. Затова винаги сгоре главата, винаги позитивно мислене и винаги продължаваш без значение абсолютно нищо, без значение всяка една спънка и пречка, която се изправи на пътя. Просто е невъзможно. 99 пъти падаш, 100 пъти ставаш. Това е успелият човек. Не който е паднал, а който е станал след като е паднал. Ще правиш грешки. Учиш се от тия грешки. Това също е много важно допълнение. Правиш грешка, учиш се от нея. И гледаш да не я повтаряш. Правиш друга грешка, учиш се от нея и гледаш да не я повтаряш. Правиш трета грешка, учиш се от нея и гледаш да не я повтаряш. Грешка след грешка и накрая остават повече грешки да правиш. И излизаш на върха. Просто никога не се отказвай. Никога. Без абсолютно... Реши целта, която искаш. Направи план, по който да тръгнеш, защото принципно плановете са единственото нещо, което няма да стане. Но ти трябва план и ти трябва крайна дестинация, защото ако не знаеш на къде вървиш, няма как да стигнеш до крайната дестинация. Така че правиш план, има едно на ум, че най-вероятно в 99,999% от случаите няма да се случи точно по план, но трябва просто да имаш карта и да направиш план, по който да вървиш, до коя дестинация искаш да стигнеш, за да можеш да намериш откъде и как ще минеш, докато ходиш, докато си в пътя, докато се движиш към дестинацията. Никога не се предай. Основен принцип звучи много клиширано, но никога не се отказвай. Затова звучи клиширано, защото е такава истина, че хората постоянно го повтарят. Просто не спирай. Просто не спирай. Няма какво да стане. Ще направиш всички грешки възможни на света и накрая няма да има повече грешки, които да правиш и ще стигнеш до върха.